Ей, музиканти, уредбаджи, много се хвалите с тези D9, VCD, D8, така и нататък. Тъй като ме гледате, все още имам свободно място да направят вашите уредби по един татус навсякъде да се рисувам, ако ме минавате на старт. Слушайте сега. Ако ме минава D9, ще се нарисувам тук те на Regix D9. Ако ме минава D8, ще се нарисувам тук те на Sony Regix D8. Ако ме минава VCD, ще се нарисувам тук те на Sony Regix VCD. За съжаление, аз ще се пусна моето ред. Sony Regix 99. Влакака ли си какъв ли си мачо бе вял. И така, доколкото до VCD и до D9, да ми пуснат той бе, бате. Елате ми на старта, бате. Заповядайте на танцига. Имам все още свободно място, къде да се направи по един татус от вашите уредби. Ако ме минавате, ако не, вие ще направите на моята уредба. Живи здрави, до нови срещи.